Точно, защото е 90 номер, 79 бюлетини. Да ги разделяме на фирми. Дали да се така да бутаме тея? Преференците обаче пред телевизор. Да, тък може да започнем с това и тогава. Да, те е възраждане. 26. 18 при мен. 7 при мен. Него е всичко при те. 18 при мен. 18. 26 при тебе. 26. 7 при тебе. Всичко при тебе. 7 при тебе. 26. Да, сега да ги разделяме по такова. Така, сега, това е така две. Двойка. 20. О, добър вечер. Ако новина, ще не сте готови зърби, да. Чекай, кой се вече? На 26. Ужасно е това положение. 24 трябва да бъде. 25 на 27 единица и да отстигнем. Трябва да имаме... Вики ли да ги пише как? Не ги сме Сега почвам с номер 12, просто определявам всички. Къде ти е папката, къде се държи тия протоколи? 6, 7, 8, 9. Що аз